Хайде. Много секси го даваш, Мимо. От фризьор ли идиш? Не пипайте. Що да не пипам? Какъв си? Какъв съм? Ще ми развалиш. Ще ме развалиш. Харесва ли ти? Подарък ми от една личност. Сувенир дю пари. Обаче предвод е в пас. Малко закъснях, ще може ли? Който закъснява, чака последен. Това 100 пъти съм ви казал. Много се извинявам. И да се извиняваш, няма начин, душа, ще чакаш. Хайде. Тръгвам. Мимо, стегни се, де! Няма да я взема тая книжка и ще се откаже Яки. Хайде, стига с тия женски глупости. Обърквам се, бе. Разбери ме. 100 неща са ми на главата и все мен чакат. Да се разкъсам ли? Кажи какво да правя. Просто ми идете. Ама няма на къде. Змий как се увета и така съм. Ни да се измъкна, ни да го ухапя. Спокойно, спокойно. Не се притеснявай. Ето и това не можах да го науча. Втора. Това е задната. Пълен идиот. Отпусни се, не стягай краката. Огъдал ме. Така. Съединител, контакт. Мигач. Ох, чакайте. Първа. Отпусни се. Ох, не дей. Се дръж волана, бе. Няма как да се откаже, ще ме чупи веднага. Аз ти плащам и не вземеш ли книжка, чупката. Той нали си кара колата? Кой да го вози вечер, като е пиян? Номер? Велислава Пехливанова. Сега как беше? Контакт? Оставете на мен, Яки. И не натискайте педалите, моля. Искам сама. Няма да сте винаги до мен, свикнала съм да разчитам само на себе си. Успокой, двигатели. Малко газ, малко газ, малко... Знам, не ме учете. Извиняйте, Пехливанов, аз затова съм тук. Не го приемайте буквално. Вие сте мъж, Яки. Трябва да разбирате, аз съм сама жена. А Пехливанов? Какво искате да кажете? Нищо. Имам предвид като еманация, състояние на духа, Яки. Тъй, гледай напред. Какво става? На 16 ще го видим ли? Има разлепени афиши. Естествено. Дано не вали. Нищо чудно. Бе, Пехливанова, може да ти прозвучи просташки, но все се каня. Какво яде Пехливанов? 6 литра мляко. На ден. И главно кайма. Гледахте ли ги по телевизията? Да. Видяхте ли ги как ги правят тия работи? Да, така не може повече. Драгостинов, моя професор, винаги така казваше. Дай на трета. Дай на трета. Не мъчи колаче. Яки, моля ви, не натискайте педалите, аз усещам. Спокойно, Пехливанова. Не ви се бъркам в методите на обучение, но разберете, това води до една деперсонализация. До една унификация, бих казала. Ами аз съм преди всичко жена. Мислите, че не забелязвам? Какво? Всеки ден с нова риза. Защо не? Апропо, кой ви поддържа ризите, нали сте сам? Комунални услуги. Впрочем, едва ли има значение. Я дай ляв мигач. Този знак? Паркинг. Място за паркиране номер 116. Указател. Знам. Слизай. Не. А сега там. Мадам? Не. Не. Пехливанова. Не. Калорифер. За нула време става баня. Не. Сега ще се стопли. Можеш да свалиш жилетката. Не. Малко съм гладен, но после ще се отбием някъде да хапнем. Не.
И стига вече с това неде, няма да ти вадя зъб. Ей го е, стопли се. Пекливанова, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Яким.